Днес нещата са сериозни. Намесени са Аполон и Атина в съдбата на Орест, който е убил майка си Клитемнестра, заради това, че тя пък е убила Агамемнон. Наистина днес нещата са сериозни. Ако сте готови, днес заедно с Стоян Ставро и Дарин Тенев ще ви преведем през тази трагедия и нейния съдебен процес. Приятно гледане! Пръста проникнал сок изчезва безвъзврат, ще заплатиш, от живите ти членове ще смуча кървав сок. От твоята снага ще бъде отолена моята жажда. Изсъхнал, жив, ще те замъкна в земните недра, да заплатиш за майчин скръбен дял. И там ще видиш всеки, който някога е сторил тежък грях към Бог, към тачен гост или родител скъп. Между това съм така всеки петък. В момента, в който... Еми да, имам някакви барове кървав там. Кървав сок смучаш. Всичко, каквото мога смуча. И горе от там, където хора са същите хора. Наистина, те са тия деца. Грях към Бог, викаш. Грях към Бог, към който може да бъде проявен грех. Mm-hmm. Те са го... Чекнали са го това. Здравей, Дарине. Здрасти. Как си? Много ми хареса, че започнахме с голямата хитачка. Да. Това са иринеите към Орест. Само да уточним, нали, да не кажа, че си ги измислям тези работи. Аз мисля, че няма наш слушател, който да не каже това. Разбира се, веднага че са ериниите към Орест. Ясно, нали? Да. Добре. Аз предлагам все пак по стара традиция, обаче Дарин да ни въведе всъщност в естеството първо на текста, което ще ни е основата всъщност за днескашния ни разговор. Тъй като той е, може би, най-добър в нашите епизоди, така че да поставя малко, нали, лирическото в началото. Да, може би драматическо в този случай, тъй като е пиеса, дори става дума за трилогия, три трагедии на Есхил, обединени под общото име Орестия. И, както слушателите несъмнено добре си спомнят, Орестия е единствената запазена трилогия. На време трагедиите са пишели по три. Есхил е имал над 90, но много малко, 7 са останали и от тях само това е в своя пълен вид. Например, в училище, ако си спомните, ние учим Прикования Прометей, но Прикования Прометей не знаем как продължава. Ние имаме само началото. Докато с Орестия имаме и трите, виждаме как се разгръща. И историята разказва за връщането на Агамемнон от Троянската война. Агамемнон е отишъл, за да помогне на своя брат Менелай, чиято жена Елена. Това е предистория, това е само споменато мимоходом в трагедиите, но то е важно като фон. Чиято жена Елена, значи Елена е жена на Менелай, тя е обещана на Парис, който е харесал Афродита, когато трябва да избира коя е най-красива от трите богини. И тя му е обещала най-красивата жена, така че Елена се люба в Парис и той я завежда в Троя, но има този малък дете, че вече била жена за Менелай. И това не е било много хубаво. Затова Менелай се обръща към брат си Агамемнон. Те са синове на Атрей, за което ще стане дума несъмнено по-нататък. Вдигат ахейските племена, отиват 10 години война и сриват Троя с земята. След това не могат да открият Троя 29 века или повече. И Менелай трябва да върне Елена в своя дом, а пък Агамемнон се прибира в Аргус, откъдето е родом, и връща Касандра. Касандра, може би ще си спомните, това е пророчицата, на която никой не вярва. Аполон има желание към нея, но тя го измамва и той е дал пророчески дар, ама тя като не ще да бъде с него. Той, понеже не може да си отмени дара, прави така, че никой да ни вярва. И тя предупреждава троянците, но на нея ни вярват. Агамемнон се прибира в своя дом, обаче там Клитемнестра, неговата жена, която междувременно за 10 години си е намерила скъп, близък приятел, на чието рамо да може да и не само се почива и да, нещата в живота и да се утешава, Егист. Тя първо посреща радушно сякаш Агамемнон, но всъщност готви неговата смърт. Като причината да иска да го убие не е просто това, че той си връща Касандра като любовница,
макар че това е посочено по-нататък, а факта, че в един момент той трябва да жертва, когато отиват към Троя, той трябва да жертва дъщеря им Ифигения, и той жертва Ифигения. И Клитемнестра казва, как може такова нещо, заради твоята война и твоите глупости, ти жертва нашето скъпо дете. И в банята му подготвя едно като мрежа, така що да не може да, да се противи, и го убива. И убива и Касандра. Касандра е предсказва, точно при стане убийството, е предсказвала това в първата пиеса. Първата пиеса разказва за убийство на Агамемнон от страна на Клитемнестра. А кой е подучил Клитемнестра така да постъпи? Нейният близък приятел Егист, който е казал, тук ако така направим, може би ще стане добре. Не Егист убива Агамемнон. Агамемнон, впрочем, той е страшен войн. Той е от великите войни ахейски. Не е било много разумно да се изправиш срещу него в битка. В втората пиеса Орест, сина на Агамемнон, се връща, среща с Електра, своята сестра, която, понеже искала да оплаче баща си, е прокудена от Клитемнестри и Егист, които сега управляват Аргус. И двамата се срещат на гробищата, където той казва, че трябва да отмъсти за смъртта на баща си. И Аполон му е казал, Богът му е казал, че ако не отмъсти, лошо го чака. Трябва да убие майка си. И в втората пиеса той се преправя на странник, не са го виждали от дълго време, вмъква се в двореца и убива и Егист, и Клитемнестра. С това отмъщава за смъртта на баща си, но го погват богините на отмъщението, ериниите, които наричат майчини кучета, злите майчини кучета, които започват да го преследват. И в самия край на втората трагедия Орест отмъстил за смъртта на баща си, вижда странни фигури, които никой друг не вижда, и казва, не мога да остана тук, трябва да бягам. И понеже Аполон го е подучил той да убие майка си, той на няколко пъти се колебае, но няма как да... Алтернативата е по-лоша. Няма как да се избегне. Той бяга в Делфи, където е храма на Аполон. Там е питийската пророчица. И въпреки това Аполон не може да го спаси много задълго. Ерините го намират. Аполон успява да ги приспи. Орест се хваща отново да бяга и по заръка на Аполон отива в Атина, където прегръща статуята на богинята Атина. Намират го ерините, но идва богинята Атина и казва, сега ще има справедлив съд, Ареопаг, аз ще свикам гражданите, всички, нали, заедно да гласуват и да преценят дали е окей, че си убил майка си или не. И следва дело. В това дело има различни аргументи. Ерините настояват Орест да си получи заслуженото. Аполон защитава Орест и казва една много известна реплика. Те казват, а защо не отмъстихте на Клитемнестра, като тя като уби мъжа си? И ерините казват, ама те нямат кръвна връзка. Не е проляла родна кръв ръката й. Ръката й не е проляла родна кръв, няма кръвна връзка, всичко е окей. Обаче не е такъв случай с Орест, който е убил майка си. Аполон обаче възразява, каква е майката? Той казва, не майката създава, не майката ражда рожбата. Тя само храни себе си зародиша. Мъжът, той ражда. Кое не е така? Като на гостенин, тя пази кълна, ако Бог не го срази. А затова ще дам и доказателство, казва Аполон. Бащата може да роди без майката. Свидетелка е дъщерята Зевсова, отхранена не в мрака на отробата, богиня този плод не би заченала. Атина Палада е родена от главата на Зевс. И тук Аполон, като дава пример с самата Атина, която присъства като съдия.
И дали заради това или по други причини, Атина, това ще се върнем, ще го коментираме внимателно, Атина отсъжда Орест да бъде уневинен, но тя не отхвърля просто ериниите. Ако ги отхвърли, това впрочем е и опасно за града, те ще започнат да сеят хаос и унищожение, болести и смърт. Тя им отделя едно място, където да ги почитат и предлага вече да не се наричат ерини, богини на отмъщението, а евмениди или благожелателните. Хм. И трагедията свършва с такова мирно съгласие. Евменидите приемат своята нова роля, да ги почитат в една горичка. Възтържествувало е съда на Атина, Ареопага, където не само богове съдят хора, там и хора гласуват, това е важно, т.е. това е публичен съд. И Орест е оправдан. Той е казал, че много ще почита Атина, така че има и този елемент. Това е горе-долу историята на трите трагедии, но тук бих искал да спомена и още нещо. Защо се стоварват такива нещастия в този дом на Атриидите? Чуйте какво казва Касандра. Богопротивен дом. Видял пролята от брата кръв, обезглавени трупове, порой кръв, една човешка кланица. Този дом е... Покварен. Да. Той е прокълнат. Съвсем буквално е прокълнат. Това е дома на населенците на Тантал. Тантал е бил много готин. Боговете са го харесвали, той е пил амброзия и купонясвал с боговете на Олимп. Но е направил нещо неразумно. Започнал да споделя амброзия и други божествени дарове с смъртните, което не е окей. Okay. Беше и титан на Тантал. Не. Или бъркам. Тантал е човек, който после те осъждат в Хадес да има танталски мъки. И не е Тартар, не, което също не е. Както и да е. Тантал в един момент иска да провери дали боговете знаят, че което става. И убива собствения си син, сготвя го. То в тези истории има такива ведри случки. Гастрономически. Дава го на Мастършеф. Дава го на боговете. Боговете обаче разбират. И никой не хапва нищо, а само Деметра, която е тъгува по своята преслон, не обръща внимание, разсева се и хапва част от рамото на сина на Тантал. Когато боговете разбират какво е станало, събират всички парчета от сина, сваряват ги и го сглабят отново. А на място, не си помня, ако слагаха нещо на място на рамото. Да, или нещо слагаха, така че си населените ще имат на рамото белек някакъв. Но го възстановяват и прокълнават рода на Тантал. И после, ние имаме няколко варианта за това как тече родословието. Тантал би трябвало да е дядо на бащата на Агамемнон и Менелай. Прадядо, значи. За тях е прадядо, да. Та дядо на Атрей и неговия брат Тиест. Тиест спи с жената на Атрей. Атрей решава да се отмъщи, изготвя децата на Тиест и му ги поднася. А, второ готвене на деца. Той ги изяжда, после разбира, прокълнава, успява да спаси едно дете, това е Егист. Егист в този смисъл е първи братовчет на Агамемнон и Менелай. Не става сложно като родинска история, обаче това е важно да се дари сметка, че има има родински взаимоотношения между всички тези хора. Да. И си хапва това, че Егист си тръгва с Тиест, да. Но прокълнава Атрея, пък им тегне и старото проклятие на Тантал. И ето, Агамемнон трябва да жертва дъщеря си Ифигения, после убит от жена си Клитемнестра, която пък на своята убита от Орест. И къде би трябвало да свърши този порочен кръг от отмъщения, убийства и така нататък?
Изглежда като близкия изход. Изход. Хайде далечен изход. Да. От живите ти членове ще смуча кърва в сок. Очевидно, нали, макар че това ериниите го казват на Орест, нали, очевидно е нещо. Абе, тегава работа, нещата са много насложени. И как може да се спре този порочен цикъл. Цикъл? Изглежда, че Орест ти дава отговори на този въпрос. Добре, може би говорих дълго, но аз се надявам да целият контекст, съм припомнил вече малко. Абсолютно. Нещо от контекста и историята от трагедията. Да. Тук, между другото, за мен, защото аз трябваше да направя сходно припомняне, не в такава дълбочина са отново, нали, в момента, колко, в който може сега. Човек се чувства подготвен и изведнъж е такъв са... Не запуваш. Викаш, уж беше ясно, какво се случи. Да, бе. Да. Това малко като да си колекционер на картини и колекционер на такива картинки от Дъвки Турбо. Нали? Та, няма значение. Това, което на мен е първото нещо, което малко така ме хвана покрай тази трагедия, е всъщност какво в крайна сметка представляват евменидите, и съответно преди да станат евмениди, The Furies, още известни Ирини. Като Ирините. Мисъл, какво всъщност те оприличават? По-скоро някакво проявление на народа, на хората ли е това нещо? В смисъл, може да кажем, че нали, някаква ярост, някаква силна емоция, която търси отмъщение, което се оприличава с тях, или как го интерпретирате вие? Тук трябва и Стоян да каже разни неща. Това, което аз ще кажа, което е в много интерпретации още от античността и което присъства в самата трагедия, е, че един от проблемите на ериниите е, че са от старите божества. Те са от чудовищните, страшните най-стари богове, които не са антропоморфни, или когато са антропоморфни, са все пак ужасяващи. Още първи път, когато се появяват и когато само Орест ги виждам, те са описани последния начин. Само секунда. Ах, гледайте, жени като горгоните в одежди черни, с гъсти змии, вплетени в косите им. Не мога да остана тук. Казва, когато ги вижда. И после ги описват така. Това е реплика от началото на Евмениите, на питийската пророчица. Тя ги вижда, но не ги разпознава. Тоест, тя са толкова антични, някакви древни създания. Неосмисляеми. Тия са безкрили, черни, грозни, отвратителни. Те хъркат с отровително дихание и гнусна течност капе от очите им. Одеждите им те не са за храмове на богове или за людски жилища. Родът на тая сган не познат за мен. Сган. Изключително ужасни. И след тези стари богове са дошли новите богове, Зевс и компанията от Олимп. Да, малко средна класа, нещо такова. Да, които позволяват прехода към някакъв тип човешко самоуправление. И ерините са старите богове, Атина, Аполон са от новите богове, които налагат своя закон, но успявайки по някакъв начин не да ги затворят в тартар, а да ги интегрират, да ги усмирят. И те са свързани с кръвта. Малко. Те са свързани с създадени от кръвта. Да. Те са свързани с кръвта. Те са... Кръвта търсят тук в убийството. Да. Да. Ти в това, което прочете в началото, се казва, тези, който възстане срещу Теварът, и той е нисходяща градация срещу боговете. Да, грях към Бог, към тачен гост и към гостите, защото гостоприемството е с стойност на нещо Бог. Свято. Да. Гостоприем, значи към госта, да. И към родител скъп. Да, към родител и кръвен роднина. Нали? На родителя на първо място. Ако си мислим за родителя, това е по-скоро нещо, което е вътре в семейство. Те се грижат за вътре семейните разпри, които могат да са много жестоки. Те от кръвта на Уран падат на земята и поради тази причина възниква. Тоест, те са свързани пак с някакво убийство в един момент или някакво престъпление. Хайде. Самото им създаване е свързано с проливането на такава кръв между родител и дете. Добре, но ето и това с кръвта, нали, смисъл, то пак е свързано с нещо, нали, нещо човешко, нали, свързано е с нещо фундаментално,
свързано с това, от което сме направени и ние. Тоест, откъде от тия тази аналогия? Откъде всъщност тръгват тия ерини? Мисля, какво е нещо, което реално ние казваме, че те представляват? Нали, когато се дръпнем от мита, какво искат да кажат това нещо? Какво олицетворяват? Да? Макар, че какво олицетворяват? Нали, те са хтонни такива, наистина, от земята. Гея там, тя пада върху тая кръв, земята и така. Тоест, те не са рационални. Не са вебериански същества, да речем. Макар че си имат своя лойка. И не са съвсем ирационални. Тоест, ясно е. Око за зъб. Да. Талион. Точно така. Тоест имат формални правила. По-скоро. Имат формални правила и като не ги спазваш, като например си убил майка си, идват и ти отмъщават. Зъб за зъб. Те са, в този смисъл, отмъщение на принципа на... Първолинейно. Да, да, първолинейно. За убийство на майка ти се полага това. Да. Има... Ценоразпис, както веднъж си говорихме с вас, нали? Да. Има някакъв тип... Да. Равенство или равностойност на това, което ти се връща спрямо това, което си направил като злодеяние. И друго нещо, което те казват, което е според мен важно, на няколко пъти в пиеста казват, че те са дъщери на нощта. Така че срещу Аполлон. Да, срещу Феп Аполлон и срещу светлите дневни богове. Те са... Но отново не ирационални, по-скоро с един друг закон, един по-древен закон, който е закон на отмъщението. Но там, когато се говори за отмъщение, винаги е пряко. Нали, не е примерно, ако ти си убил майка си, нали, няма ти махнат две очи, а ще те убият. Нали, нещата са... И няма някакво околичествяване, защото това, което Стоян каза преди малко... Нали, с ценоразписа, но тук няма ценоразпис. Смърт за смърт. Тук е само едно към едно, нали? Кикс към кикс. Има някои интерпретации, като обикновено се върви така. Пиеста се интерпретира, че с това се налага латинския закон, като публичен закон, но той идва не на празно място, а той идва след една серия от опосредявания. И аз търсих, има ужасно много писано върху Орестия в областта и на правните изследвания, на връзката между право и литература, да не говорим за литературни изследвания, но попаднах на една статия на автор PBR Forbes от 1948 година, която се казва Law and Politics in the Orestia. И закон и политика в Орестия. И на мен ми стана интересно да видя какви са тези по-стари изследвания в областта на правото на Орестия. Има и от 30-те, и от 40-те. Има от 19 век. Ето каква интерпретация предлага той. Та казва първоначално, обществото мисли такива проблеми в семейството, че трябва да се решават в семейството. После прогрес спрямо този по-ранен етап се появяват ериниите, които предполагат опоследяване през божествена инстанция, макар че това са старите богове. После това позволява да се правят разлики между видове убийства. Дали убийството е в семейството или е публично опасно. Ако е в семейството, тогава то си е, така се каже, частен въпрос. И дълго време, аз това не го знаех, убийството в семейството би трябвало да се реши между членовете на семейството, а не е било подсъдимо. И пресвети. Като имало и такива фамилни обаче, не само, да не. Тоест, това е оцеляло и много време след това между семейства. Ако едно семейство почва да се отмъщава две семейства, но това е вече друго, излиза извън рамките на семейството. Да. И след това вече се минава от семейство към полис. Приема се, че това е заплаха и за държавата, което и да е убийството. И се приема принципа на това, което се нарича евномия или ние може да кажем благия законов ред, добрия законов ред, при което всички са подчинени на еднакви правила. Тоест някакво равноправие пред закона. Равноправие пред... Правова държава. Да. Държава. Евномия, впрочем, е името на една от второто поколение на хорите, заедно с Дике, справедливостта, и с Ирина, мира.
Така че те са три такива божествени създания, които пазят дъщери на Темида, които пазят справедливостта. Трябва да има справедливост, добри закони и мир. Интересно са жени. Това е свързано с феминизацията на съдебната власт в момента също. И тогава са имали такъв аналогичен проблем. На мен беше интересна тази представа, която Forbes ни дава. Тя ми се струва невярна. Тя ми се струва невярна, защото предполага, че се върви от непосредствено отмъщение през посредявания до един закон, който важи за всички. Нали, първо са непосредствени човешки отношения. Ако ти ми не правиш нещо, аз ще ти го върна. После има закон, който обаче важи в семейството, ериниите, и после важи вече за цялото общество, за всяко злодеяние. Това ми се струва невярно, тъй като изглежда, че тази идея за непосредственото отношение към другите е до някъде фикция на нашия по-късен етап, който си представя, че по-рано е било по-просто. Всъщност, обикновено се предполага някакво посредяване. И непосредственото отмъщение би трябвало да се появи исторически по-късно от инстанцията на Бога, който наказва. Така че тук на мен ми се струва малко двусмислено. Не е много ясно каква посока върви. Да, еднопосочен вектора. Не е еднопосочен вектора, според мен. И ако човек чете горе-долу в същото време писани антропологически изследвания от началото на 20 век до средата, ще види, че са по-сложни. Например, Джеймс Фрейзър, известният антрополог, културен антрополог от началото на 20 век, който е написал Златната клонка, преведена на български, казва, че движението е от мит, от магия към мит. В магията ние приемаме, че можем директно да влияем на природата. Като видим, че не става, си представяме, че има инстанция, към която трябва да се обърнем, за да може тя да повлияе на природата. Ако правя заклинание и не покълнат новите посеви... Не ме бива в заклинание, някой друг е по-добър. Тогава, може би, всъщност, въпросът въобще не е опирал до мен, ами има Бог, към който трябва да се обърна, за да пусне дъжд благодатен. И при магията, и при мита, на мен ми се струва, че отношението не е пряко. Магията предполага, че може да въздействаш от разстояние. Там вече има една сила, която трябва да просто служи. Просто е персонифицираш тази сила и става да, Бог. В момента, когато е персонифицираш, става Бог. Но пак минава през нещо теоретично магията, защото тя самата магия минава през някакъв домейн, където фигурира тя. Да, така мисля. Но това означава, че може би тази генеалогия малко... Всяка друга е насилена. Особено, когато е иерархически подредена. Да. Иначе много добре изглежда този разказ. Да. За съжаление, аз не съм специалист по древна Гърция, иначе бих могъл да взема по-внимателно отношение. Това е още едно много по-голямо клише, с което може да сравним всъщност този преход между Стария завет и Новия завет. Нали, смисъл, същия преход може да бъде очертан, нали, ако го редуцираме до тази разлика. Талионно право, око за око, и след това казва риза, ако имаш две ризи, едната на другия. Нали, смисъл. Там е вече много по-голям преход между двата завета, двата закона, но всъщност има един такъв облагородяващ ефект на непоявата на Исус, за който казва чайца. Спрете се, защото това е една лоша безкрайност. Реално, ако тръгнем, нали, да отмъщаваме, и за това може би са нужни ириниите все пак, да отмъсти някой, който е различен от човек, който ще бъде поредната брънка от тая верига на отмъщение. Защото ако един убие друг, другия го убие него, защото някой му казва да го убие, за да отмъсти за другия, нали, това е една лоша безкрайност. Може би трябва наистина някой да ги убие в един момент, за да стане. Как може да спре тая безкрайност? По два начина, нали, да има ирини, които да го убият, обаче тях никой не може да пипне, нали, така да се каже, ултимативните екзекутори. Тоест, това ти е форма някакво накълнение, така ли? Идеята ти е, че смисъл имаш ги като обещание, че те съответно ще свършат работата. Дори ти да не отмъстиш... и мръсната работа някой трябва да свърши. Нали, да. За тебе ще отмъстят те. Ами, добре, ти не можеш да отмъстиш. Като проклятие тип нещо. Да, ти си убит, нали, в общия не можеш да отмъстиш. Някой друг трябва да отмъсти за тебе, като убие твой убиец. Обаче, като убие твой убиец, ако той е вътре в семейството, нали, и него някой трябва да го уби. Нали, това нещо, особено ако е между няколко семейства, те, нали, вендета,
Не знаем ги вендетата, когато става интерфамилно вече това нещо, то няма свършване. Нали, може би в един минал момент е добре, нали, да се намеси някаква дуекс махина, нали, така наказателно правна, която да дойде и да изпълни, нали, наказанието и да каже, ари сега ще го убия това и да се спре цялата работа. Обаче, както виждаме в семейството на Тантал, нали, танталовите цикли, нали, не спират. И може би евменидите са някакъв такъв вариант, в който те идват и казват, трябва да го убием. Нали. В смисъл, за разлика от Аполон, те не възлагат на някой да кажат, те ли те убива Орест. Те отиват и се опитват да го заличат. И това, нали, това е едно от нещата, които казва правото. Нали, че всъщност, ако искате да излезем от тази верига от убийство, която няма свършване, нали, трябва просто да се откажем от това наказание за убийство. Нали, да. Днес сме се отказали от смъртното наказание като цяло. Поне, в някой... поне в някои държави. Да. Да. България, речем да говорим конкретно. Целият Европейски съюз. На много места не е отменено, а е само... Не се прилага. Не се прилага, но не е отменено. Да. Впрочем е интересно. Да, и в щати има. Щатите, в някои щати не се прилага, да. Но в някои не е отменено. Да, да. В Япония не е отменено. Е, никога не знаеш. Да. Еми, да, но плюс това там, това е смъртно наказание. Не е за убийство. Убийство в България не се наказва с смъртно наказание, освен ако не убиеш няколко деца, примерно, ако не го убиеш в терористичен акт. Така, тоест, нали, убийството не се наказва винаги с смъртно наказание. Никога, нали, никога сигурно се е наказвало, но, нали, в така обозрим историческо правен аспект, нали, нямаме наказание. Убийство, що му се убил, значи смъртно наказание. Не е така. Не само да ви върна отново към процеса, защото това, което на мен пък ми е интересно, аз опитам се да си правя някаква аналогия, смисъл какво играе ролята на различните елементи, смисъл различните елементи, каква роля играят в реалния свят, смисъл защо използваме тях като примери. Да. И едно от нещата, което тук на мен ми е интересно, е, че божественото много активно играе роля в този процес. Не? Защото тук, нали, окей, имаш тия стари богове, нали, които са кучета. Нали, там кучетата на майката ли как беше нещо? Майчините кучета. Майчините кучета. Дъщерите на нощта. Кръвожадните. Да. Аполон прави неща, Атина прави неща и то те се вика, то не мога да се разминаш там от богове. Нали? Сега някой нещо иска да поема някакъв ангажимент. Да. Инициативни са бе иначе. И те там стои там човека. Нали? Той просто иска, нали, да, нали, ако може да не умре. Но това е интересно. За Орест имаш преди. Да, за Орест. И съответно, отново, какво е Атина? Какво е Аполон? В смисъл, Аполон е буквално това, което играе ролята на защитника. Той ли е просто образа на защитника, докато тези, които са ериниите, те са прокурорите, докато примерно Атина е съдията или Атина е първораздавателната система. В смисъл, Как по-скоро това работи според вас? Структурно да ги подредиш. Да, да, искам да ги охарактеризирам по някакъв начин. Да ги снемеш в юридически роли. В крайна сметка, това е някакъв вид разказ, нали, който трябва нещо хората да си представят. Нали, или някакъв мост към такъв разказ, който вече... Но интересно, че Аполон не присъства в делото. Нали, той го конструира, подготвя го, прави го възможно, застъпва се, нали, казва, нали, че, нали, това не е решение само на Орест. Тоест, някакси отслабва тая вина, която би трябвало да бъде определяща при наказанието, при присъдата. Така че той не участва, нали, реакно. Той не е някакъв адвокат. Ама като адвокат е малко. Да, но извън процес. Защото... Той по време на процеса казва. Ето, аз не ви почетах това на тази безумна реплика, която преобръща делото. За това, че не е... Не, майката създава, ражда рожбата, мъжът той ражда. Бащата може да роди без майката. Да. Е, това е началото на междуто на патриархалния закон, който определя това семейство, вече се затваря от патримониума на бащата. В смисъл, в един момент. А това е много интересно и важно, защото както и да го гледаме, при всички женски фигури, пиеста много еднозначно показва преминаването от матриархат към патриархат. Това беше ми и другия коментар. Да, и то по начин, който оневинява майцеубийство. Сега той има основание, но трябва да кажем, да, той е убил убил майка, защото тя убила баща му, но баща му убил сестра им. И от друга страна, през цялото време ти си прав, боговете се намесват и това не може да бъде извадено пред скоби. Има нещо като съдба, има нещо като сила по-голяма от тази на смъртните, която движи техните действия. И Аполон казва на Орест,
уби майка си. В този смисъл той е съучастник, не е адвокат. Абсолютно. Да. За това не исках да го славям говоря... като адвокат. Точно, да. Ама той е в позиция на адвокат. Той не може да бъде съден като бог. Това е много интересно. Да. А инак той е най-големия вероломник злодей тук в цялата пиеса. Той е дипломатически имунитет. Аз дори ще питам се, ако не беше бог, но чуйте, показва Орест. Орест казва. Няма да ни предаде могъщото пророчество на Локси, това е друг име на Полон, заповяда ми да тръгна след опасности, предрече ми с гръмовен глас нещастия, смразяващи сърцето, ако не въздам на башни убийци, като ги убия. Бих филеп за тях да стана, че са ме ограбили. Той казваше, че иначе душата ми ще заплати с непоносими бествия. Като разкри злощо възмездие нада, каза, че ужасни болести ще връхтят плътта ми и така нататък с диви челюсти. Той е не този заплашил цветист. Заплашил го е. Заплашил го е и после, когато Орест се изправя пред майка си и се разколебава отново. Защото спомня за детството и така нататък. Ами да. Това е майка му все пак, която се е грижала за него, когато е бил малък. Нека да видим. И в някаква степен... Тегава работа. Трудна работа. Да. В някаква степен да се изправиш срещу бащата е по-лесно, защото той е фигура, да, срещу която не се доказваш, но срещу майка си да излезеш. Ти практически на бъдсти. Да, айде, покажи тая книга, де толкова много да му... фастинира. Тук си отмеря. Кажи за нея. Той ще има... Да, няма проблем, аз си така. Та, вижте, Пилат е приятел на Орест, с който отишли да убиват Клитемнестър и Егист. И Клитемнестър казва, спри си, не пожали да те градите ми, върху които си застава случайки, живителното мое мляко, моля те. И Орест казва, Пилат е мигра да убия майка си. И Пилат казва, къде са днес питийските вещания на Локси, на Аполон, де е верността на клетвата? С цял свят връждувай, ала не с небесните. Тоест, внимай какво правиш. Не се е бавя. Гледат те. Гледат ще те. Дойдат. И Орест казва, ти победи, съвет ти е правилен. Съвет. И, това си е... Склоняване си е това. Това си е престъпна група. Да. Но, организирана престъпна. Но да, след това, по много интересен начин, в началото на на делото, Аполон се явява в първи епизод на Евменидите и хора му казва, цар Аполоне, чуй сега и моето, не си ти просто съучастник в делото, а причина първа и единствена. Как тъй? Кажи, направо на въпроса ми, казва Аполон. Внуши на госта да убие майка си, казва хора, ма хора тук са ериниите са хора. Ти му си на гост да убия майка си. Той казва, да отмъсти за татка си. Какво сега? Хор, и стана покровител на убиеца. И по-мо казва, и казах му да дири тук убежище. Казах му да избяга да се скрита. Да. Това укривателство правят. Да, да. А нас нападаш, неговите спътници. Ерини, той напада ерините. Та в този дом не бива да дохождате. Ала за нас това е дълг и заповед. Каква е длъжността ви? Похвалете се. О, ние майка убийците прокуждаме. А майка му нали уби съпруга си. И тук е този стих, който цитирахме. Не е проляла родна кръв ръката й, казват ерините. Да. И после също важно, следващия е много хубаво. За брачните връзки и разликата между съпружеските убийства. И Аполон казва, не тачи, че не читаш осветените от Зевс и Хера брачни връзки. Зевс и Хера са от по-моите божества. Нали, те, ерините са по-стари от тях. Нищо е по твоите слова Киприда, изборът на най-прекрасни радости за смъртните, че Ориста е свързала съпружите в съюз по-свят от клетва. По-свят от клетва, защото те са в света на клетвата. Браш Исус бил по-свят. Орест, вие несправедливо гоните, аз зная, че към едного сте яростни, а явно са изходителни към другиго, а Лапалада ще разгледа спора ни. И това е момента, в който... А защо не е клетва всъщност брашния съюз? Мисля, не е ли също и клетва? Ми, а тук така чета превода на Александър. Аз просто смисъл опитам се да си го представя също. Дали правят някаква разлика те наистина? По принцип е клетва. Нали, това е брачната клетва, т.е. бракът възниква особено като гражданския брак, възниква изцяло от тази перформативност на акта на вричане един в друг. В този смисъл чисто юридически акта за граждански брак, това, което създава брака. И то изглежда като някаква клетва. Но според мен тук даже в някаква степен противоставянето е кръвта, защото там няма, нали, просто там е кръвната връзка срещу думата. Там даже не е необходима клетва. Нали? Но по отношение на клетвата може да се види коя е
Стругойска дума. Ага, да? Да. И какво е мястото? Аз не съм чел такъв анализ, но сигурно с това някой колега Кости ще може да ни помогне. Тъй като малко по-нататък, когато елините говорят с Атина, Атина Палада, има средния разговор. След като Аполон ще е признал, че той е насръчил. Казал, ето, да, тази покуби съпруга си, я я уби. Това на тема майка, ама иначе злото си пише. Това е част от правилата, нали? Убийство, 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 убийство. Така че той не казва нещо по-различно от това, което според мен е очаквано. Ами да, очакваното, но ако той не го беше казал? Еми, очевидно нямаше да се случат нещата както трябва. Това, което трябва, е, нали, убийството, и тук няма разлика, както казва Аполон, нали? Не трябва да стоя към едно яростния, осъдителни към друго. Няма такова нещо. Нали, трябва да спазваме реда. Тогава, що не отидахте да гоните, нали, той това го казва. Айде, като сте толкова много честни и справедливи линиите, и толкова много държите, нали, нали, да е точно изпълнена работа, и не можем да вас усмирим тук, толкова вече са разпенили, като стоя става по време на подкаст. Нали, смисъл, след като е така, айде вършете си работа до край, нали? Това е бита. Нали, той не казва, че това не е лошо. Ама виж, защо? Двойни стандарти. Това казва Аполон. Не казва това Аполон. Защото той не казва, хайде сега да съдим Клитемнестра. Защо не е гласен? А вие като гоните, ама вие се оставите божества, защо не приемате нашите нови закони като ваши собствени? Добре. И това е друго. Освен това той казва, да убиеш съпруга си е по-лошо, отколкото да убиеш майка си. Той все пак ги степенува и той. Степенува ги. Но чуйте какво казват ериниите в диалог с Атин и какво им отговаря Атин. Да. Той дръзна да убие майка си, казват ериниите. Атина казва, не е ли история той от страх пред някого? Да. Това очевидно е вярно. Аполон го е потикал. Ериниите казват, кой бич подбужда към убийство майчино? Но те са първите, които са говорили, и Атина казва, при две страни аз чувам само първата. Не. Тоест иска да чуе и другите. Те отговарят, не дава клетва, не приема нашата. Тя им отговаря, на думи, не на дело тачиш правото. Това отговаря на ерините. Как тъй? Кажи теб мъдростта е дадена. И тя им казва, не могат клетви да закрилят кривдата. Да. Тоест, клетвата, аз се връщам към клетвата, е с някакъв странен статут. Те се наричат клетвите, нали? В нашия подземен свят ни назовават клетвите, казват. Да, но същата дума се появи в изказването на Аполон, където той казва, че брачният съюз е по-тежък от клетвата. От ериниите, да, от вашите закон. Да, но аз си го представям, че има един по-ранен свят на клетвите, кръвни клетви. Проклинане, нещо тези. Родител, който проклина детето си преди да го убие, преди да умре от ножа му. И този свят на клетвите е стария свят. И новия свят би трябвало да въведе друг тип право. Законите. Но другия тип право е също свързан с половите разлики. И там жените, не просто жените, жената майка, не може да има този студ, който има. И това е много странно. Има едно страхотно изследване върху майцеубийството в България на Миглена Николчина. Книгата, впрочем, е издадена и на английски, е една от най-чистилените книги в тази област. И тук в един момент тя се обръща към историята на Орестия, за да каже следно. Тя казва, вижте колко е странно какво се случва в трилогията Трите трагедии на Софокъл за Едип, който е отцеубиец, той е убил баща си, и какво се случва в Орестия, по-старата трагедия, която е за майцеубийство. В Есиловата трагедия Орестия, Атина, тя е родена от главата на баща, тя свидетелства в полза на диктума за излишност на майката. Тя съгласява с Аполон, който казва не майката ражда, тя е само съд, бащата ражда. И Атина, тя е жена, но е много воинствена, тя е с много така странна позиция. Андрогинна. Нейният глас се оказва решаваш при легитимирането на майцеубийството. Толкова изчерпателно майцеубийство всъщност, че се казва какво детето... казва се, че детето има един родител, само баща.
майките само съд. Със своето смайващо заключение, трилогията на Схилев е отчетлив контраст с Фоклевата версия на отцеубийството. Отцеубийството отвежда убиеца един в изгнание и го преобразява, като го принуждава да се преклони пред неизповедимата воля на боговете. Майцеубийството, напротив, обославя завръщането от изгнание на убиеца Орест и има необикновено следствие да преобрази някои богове и по-точно едни богини, ерините, които са принудени да се преклонят пред разпореждането на една човешка институция. Атинския Ареопак. Ареопак е мястото в Атина, където е бил съда. И тук това се създава. Тази трагедия ни разказва създаването на институцията на Ареопага. На цено на какво? Съдебната палата. На съдебната палата. Айде. Да. Да. Но минава отново през това пасифициране, което е на ерините. В смисъл, минава през благородяване на жената. Но първо пасифициране. На жена. Според мен. Първо ти е, нали, маха им тая волева зъбите, част, да. Нали, маха им зъбите и съответно вече ги използва за нещо практично. Да. И ще се прави по друг начин. Има и моркови. Да. Ма не е вследствие на съгласие. Просто те ги задължават, че ще бъдат по този начин. Мен това просто ми направи много сериозно впечатление, че наистина, знаеш, имаш някакво прехвърляне на властта. Някакси вече жените не играят тая роля, която са играли. Нали? Дори в рамките на мита, а вече те имат съвсем различна заявка. Което е много, много любопитно. Починена това, разбира се, е било забелязано и коментирано много от феминистките, които казват, не е така окей. Има една много воинстваща феминистка от 69-та година с книгата си Sexual Politics, полови политики или политика на пола, става много известна, Кейт Милет. И тя там, например, казва, че Атина взима жилото на ериниите, жилото на техната ярост и ги поставя в една допълваща роля в рамките на един нов ред. Карги се гласят с една сделка, която вече не им дава никакви ползи, бенефис, не ползи. Това, което ти казвам. Отвъд оцеляването. Аз не мисля, че е въпрос на съгласяване, между другото. Изглежда като... Ма те са малко, те нямат избор. Точно, да. Но за мен, зад това, защото ние се питаме какво означава това. Значи имаме отношение между половете и ролята на половете, но зад това се разиграват някои други неща. Тоест, ние можем да си представим, и това е така в много интерпретации от края на 18 век до наши дни, пиеса да се мисли като преход от мита към логоса. Към разумното, затова от към разума, който да е еднакъв за всички. По-ранните видове закони ни се струват ирационални, основани на страст, на страх, на отмъщението. Да. Но ако имаме преход от мит към логос, това е подвеждащ начин да ни заблудят, за да не видим, че всъщност имаме преход от мит към мит, от мита на старите богове към мита на новите богове, след малко ще кажа още думата, и от един към друг логос, т.е. от един тип рационалност към друг тип рационалност. Но парадоксалното на тази трагедия, в която има толкова много богове, е, че тази трагедия ни разказва за залеза на боговете. Залеза на боговете предполага в някакъв момент хората да започнат сами да регулират своите отношения. Тази трагедия завършва с създаването на съда в Атина. А просто в рамките на нея има супер много богове, които... Супер много богове, стари, нови, но в крайна сметка ние виждаме залеза. Ние виждаме как боговете ще изчезнат. Те, така се каже, какво правят в този смисъл новите богове? Те са подготвили собствената си смърт. Те са подготвили един свят, в който да няма богове. Защото хората ще могат да регулират сами своите отношения. Обаче, тук идва врътката, тук идва the twist, или как ще го наречем? Обрата. Обрата. Поне аз сега го чета. Боговете са подготвили своя край, своя залез, като трик мита да оцелее. Аха.
Защото края на боговете не е края на мита. Края на боговете е началото на човешкия мит, че хората сами ще положат своите системи и ще си създадат нещо като справедливост за, за всички в рамките на една евномия. И тогава всички тези фигури, за които говорим, Ерини, Атина Палада, Евномия, която е божество, Аполлон и така нататък, ще се окажат алегории. Алегории, които обаче поддържат мита и го поддържат вътре в правото. Тоест, те ще останат живи завинаги практически по този начин също. Те не, мита ще остане. Митологизиране не, на боговете. През мита ми идеята. През мита, но те, мита се променя. Това е мит без богове. Mm-hmm. Това е човешки мит. А може да го наречем граждански мит? Може да го наречем политически мит. Политически. Защото става дума за полиса. Доколкото полиса е град, нали, може да го наречем граждански, аз към някакси леко да го разширя. Да. Това би трябвало да важи не само за гражданското право. И, има един трик, чрез който правото, но той тук участва в нещо по-голямо, съхранява в себе си митологичен или митопоетичен елемент, създаващ митове, митопоетичен елемент. Митопоезис. Да, митопоезис на цената на смъртта на боговете. Между другото, смисъл, докато говориш, просто едно от нещата, които на мен ми дойде като аналогия, което нали, не е точно, но това ми звучи като много грубо казано, просветения диктатор, който реди перфектната конституция, институции и прочее, тъй, защото когато почине, не може съответно да има нали, работеща демократична система. Да остане нещо. Един своеобразен Ататюрк на древна Гърция. Аеропага. Не, интересно е такова. Интересно е как те биват разтворени в мита вече, което е за първо раздаването. Мисля, боговете. Ами, това е и интересно и за мен притеснително, ако не го мислим критически, ако, така да скажеш, се доверяваме на това митотворчество, оставено на хората, което се случва в пиеса, в литература, като литература, но литературата е поела функцията на мита. Така, за това може би ще говорим. Има едно много хубаво изследване на Боян Манчев, Логика на политическото, където той предлага просторен прочит на Едип Цар. В един момент обаче и на Едип Цар във връзка с налагането на нов закон на политическото. Аз мисля, че много от нещата, които казва, могат да бъдат отнесени със съответните промени към Орестия и ще видим други неща. Но той говори за трите основни аспекта на този антропотехнически преход. Защо антропотехнически? Защото се въвежда човека и човек се въвежда през техника. В случай това е техниката на правото. През механизъм, който да сработва. И имаме три основни аспекти. Имаме фигуриране, което е ключово въобще за начина, по който работи мита. Мита работи през пластично моделиране, през придаване на форма на самия себе си. И ние това го виждаме в самоотнасянето на тази трагедия към мита, който представя. Ако четете алтернативните версии на този мит, ще видите колко много неща е променил Есхил. И ще видите как той предлага такова самооформяне на разказа в собствения си разказ. Така че имаме фигуриране, имаме подчиняване на логоса и налагане на номоса. Имаме ги и трите. Подчиняваме на логоса, но това е един логос, защото винаги от един към друг мит ние сменяме. Ние може да противопоставим митос и логос, но ние може да видим как има една логика специфична за всеки митос, която си работи там. И ние налагаме един логос, който приемаме за най-правилен, хубав и така нататък. И налагаме, не просто налагаме, ние подчиняваме на логос, както Атина прави накрая. Атина в случая тя представлява тъкмо това подчиняване на логоса, което е по много странен начин. Аз ще питам Стоян след малко
за, за самия процес. Там има много съмнителни ходове. И значи подчиняване на логоса и налагане на номос, налагане вече на закон. Да, като ти каза, че има някакъв преход според теб между един логос към други. Най-вероятно това е свързано с матриархат и патриархат или имаш преди нещо друго като логос? Да, и това имам предвид. Матриархат, патриархат, но имам предвид специфичната логика на взаимоотношенията. Как се мислят взаимоотношенията? Каква е тяхната рационалност? Какви взаимоотношения ни представя трагедията? Хора с богове, на първо място. После, деца с родители. После, жени с мъже, което включва и съпрузи, да. Но включва и въобще как си мисли женското, как си мисли мъжкото. Ние това го коментирахме. Да. Тук е по-общо, нали, матриархат, патриархат. Но освен това, индивид, общност. Защото в трите трагедии е много важно присъствието на тези, които са от града, които не приемат, да кажем, убийството на Агамемно от страна на Клитемнестра. И казват, тя е някаква е тази, някаква жена сега ни управлява тук. Те 10 години ги управлява, защото Агамемно го няма, но те си казват, тя е измамница, какво прави на трона, краде богатството на кралството. Губи легитимност. Как ще краде богатството на кралството, като това е... Не, тя е била съпруга на Агамемнон. Сега аз не съм запознат с законите собствеността в Аргус. Сигурно има някакви специфики. Въпросът е, че през цялото време участва общност. Да. И тази общност ще видим във всяка от трите части. Това, което се, това е политическия залог на трагедия. Това, което се случва в семейството на Агамемнон и неговите близки. Има обществено значение. Е политически важно. То е важно за общността. И то е важно дори не само за общността в Аргус, а е важно въобще за общността на хората. Така че имаме регулиране на това отношение индивид-общност. И то по различен начин. Тоест имаме два логоса. Първия логос, който казва това си е вътрешна семейна работа. И втория логос, който казва това е публична Ами виж, това е интересно. Между другото, само да ти от доста време ще прибягам през този цитат. Хора, Ириний ти казват, ние гоним вредом човекоубийците. Така че техната претенция не е само за кръвта, макар че правят разлика. Тоест, не бих казал, че обвинението на Аполон към тях е без основание, за това, че те не си вършат работа до края, нали? Макар че те минават през кръвта, но все пак тяхното твърдение е друго. Но не, това беше важно, това е просто някаква форма на заяждане, може би. Запазил си го беше. Казваш, да. Защото, между друго, защото се вижда, че те са принципни. Да. Това е са важно. Принципни, това е супер яко. Да. Всъщност, те са по-принципни, отколкото Аполон, който позволява някакви неща, казва, аз ще закривам, после не успява да го закриля. Да. Повече от... За Аполон, чак сетих и пак се раздразних. Не го харесвам. В тази пиеса... Той е невероятен бог, най-красивият, нали? Не, най-умният, най-всевиждащия, не така беше. Той е ужасен. И в тази трилогия. Сигурно и Фуко мисли така. Ами... Фуко харесва това, нали? За всевиждаща бог. Не. Не знам, но той първо кара Агамемнон да заколи Ифигения, като Агне, казва Клитемнестра. Той кара и казва, иначе няма да имате успех във войната, я тук е една жертва. После иска да спи с Касандра, казва, виж колко съм хубав, давам ти пророческа дарба, тя го измамва и той казва, тогава няма ти вярват, т.е. и не я прецаква. И я прецаква така, че вследствие на това Троя пада. Значи това не е, да прецака Касандра не е просто да си го изкара на жената, която не е пожелала да бъде с него, а да доведе до сриването на Троя. То все пак е Бог, има божествени последици. Ще прави каквото си иска. След което? Както казва Любо често. Прави каквото си иска. Да. След това на Орест отива да шепне в ушхото. След това отива на Орест. А в един момент, когато добре да а ти защо правиш така? И той казва, зад мен е Зевс. И нещата стават наистина страшни. И виждаме, че има... Трябваш приятели. Има бащата. Да. Баща, който кара своя син Аполон, бог баща, който кара бога син. Да меси. Движи човешките дела.
Тук ние може да кажем, да, това е тяхната съдба, но, но съвсем не изглежда да има съдба в смисъла на... Предопределено нещо. На, той си измисля Едип, така, се каже. Да. На, нали, да. При Едип, Едип не е искал, никой не контролира ръката му, той не разпознава Лай, баща си, когато го среща и се заяжда на пътя. Съвсем, съвсем друг сценарий. Тук боговете присъстват, направляват нещата. И после други носят отговорност. Евентуално. Да, да. Но, но, но виж какво казва ти на между другото, защото ти каза, нали, че прехвърлят към боговете и така нататък, т.е. това предаване на щафетата на правосъдието, да го наречем, и от божествено да стане гражданско, политическо, човешко. Виж какво казва ти на? Да, делото е трудно. Не по силите на смъртен. Обаче, нали, смъртен в единствено число все пак. Па и мен не ми е дадено да съдя по дела за отмъщение. Виж, това са, значи има... Има си дела, да. Това са като наказателни граждански търговски дела. Значи има дела за отмъщение. Да. Дела за отмъщение, нали, на тина. По-широка номенклатура имат просто. Не, просто там специализиране на съдилища. Не може, нали, на мен не ми е дарено. Все пак ти идиш тук свободен, освободен от грях, молител чист и не заплашваш храмът ми. И затова приемам те в страната си. Тоест, тук някак си оправдава своята подсъдност, компетентност. Ще разгледам спора, ама ще е малко по-сложно, защото да ти кажа, че все пак не съм гледал такива дела. Да, да. Съм много любопитно конституирането на съда, всъщност. Но трудно е да пренебрегна тяхното, защото тяхто е едините. Ако не спечеля делото, ще пръснат в моята земя отрова на своя гняв, ето го, той е гняв тук. Ще пламне болест гибелна. Тоест, тук съдия е оплашен от едната страна. Не, ако ти решиш, че е прокурора, макар че нали, това е много важно, което каза. И дарим, че всъщност те не са толкова прокурори, защото прокурора е все пак функция на държавата, докато те изпълняват частна мисия, така да се каже, на един особен такъв бог, който е от време оно. Тоест, нали, с някакви други обвинители. Да. Те са екзекутори. Те са екзекутори. Нищо не обвиняват. Да. Те изпълняват. Те са екзекутори, които са поставени в позицията на, на обвинители. Да. С частен съдебен изпълнител. Виждал ли си? Обаче, но, те са точно честните. Ако екзекуторите са станали обвинители, тогава се е сменил принципа. Тогава се е сменил логоса. В, в една... Точно това прави Атина всъщност. Да. Превръща ги в обвинители. От екзекутор. Не ли? Да, да. И, да, но ти ако искаш да говориш, това е много важно. Да, да, още малко има този цитат, защото нали, да ги приема или не е все едно. Тоест, тя е оплашена. Нали, смисъл, поема го, обаче знае какво ще стане и затова не иска да е сама. Нали, плюс това смъртен не може, ма и Бог не може очевидно да реши тези дела. Да. Нали, оказва се, че те са много сложни изведнъж. Нали, става страшна работа. И нали, сега се чуди какво да направи. Нали, смъртен не може, Бог не може, те няма компетентност, па те ще я бият след това, цялата гибел на земя. Смисъл, ще има проблеми и да ги приема или не е все едно. Ужасни са за мен двата изхода. Нали, по-малкото зло. Е. Тоест, някакси прехвърлянето към човека е по-малкото зло. Това исках да кажа. Че не е подготвената смърт, тази залез на боговете. Може би е представено така, това, както каза Дарин, може да е трик. Нали, но да му опонирам все пак, да стане по-интересно. Всъщност, тук има един отказ от, така да се каже, еднолично правосъдие или еднотипно, нали, божествено или човешко. И затова има една смеска. И да ги приема или не, все едно. Ужасни са за мен двата изхода. Но щом до мене делото е стигнало, има отказ от правосъдие, все пак, нали, сега е забранено. Съди ще ви назнача, обвързани с клетва. И сега съдите между другото са обвързани с клетва. Това е много любопитно, нали, че те полагат клетва, когато влезе. Не само те, има и други професии. За да съдя днес и винаги. Това е, може би, началото на съдебната клетва. Това е началото на съдебната клетва. Да. Това е, тя казва, съди ще ви назнача, от тук насетне съдиите, хората, които ще ви назнача като съди, нали, и винаги това означава от днес. Да. Вече те ще решават. Да. А вие пригответе друго нещо. Това е като доказателство, базирано на доказателства медицина. Същата работа е с правосъдието. Базирано на доказателства правосъдие. А вие пригответе доказателствата. И забележи клетвени свидетелства. Т.е. свидетелите като пак, тази сега казват, че ще говорят само истината, истина и знаят, че ще носят наказателна отговорност. Между другото, това е някаква форма на клетва, граждан. Тя оцеляла, тази клетва, която е била към боговете, оцеляла към наказателния кодекс. Наистина може да има някакво, нали, за мита за, за това как наказанието дебне, нали, като се заклее. Те не са, няма чисто клетва в момента. Свидетели като казва, че ще каже истината и само истината, той не държи Библията, нали, не става пистолет, нали, там и всякакви други неща, които може да има във филмите или в САЩ. Нали, той просто казва, че знае, че ще носи наказателно отговорност, ако каже, което нещо не е вярно. Но това е пак тук. Тоест, два пъти има клетви. Нали, тоест, виж как, това е някаква гаранция, това е печата, нали, на, на това правосъдие като процес. Заклех се. Да. Съдията се заклева,
Или заклева, има ли така дума? Заклева. Заклева, да. Кълне, друго е кълне. Заклева. И след това клетвата се и от свидетелите се прави. Ще взема най-отличните си граждани, най-отличните си граждани, още има нали, такива нравствените качества на съдията са важни. Нали. И с тях ще дойда. Гражданите. За да съдим правилно. Под клетва. Трети път клетва. Човек, гледай колко са. Клетвата е важна тук. Да, смисъл, страшно важно. Тук са през стих, буквално. Под клетва, че не ще пристъпим правдата. Тоест втори път правим клетва. Веднъж, втори, трети, всички клетва правим. Тоест, нали, това е някакси обещанието, може би, пред боговете, че хората ще продължават да съдят като боговете, не като богове, дори след като боговете ги няма. Или наред с боговете. Това е някакво споделяне на правосъдието, което аз виждам в случая по-скоро. Не и вдигане на мизата, не вдигане на важността на цялото нещо. Щом ще съдите като нас и наредом с нас, то трябва да се закълне. А дай само секунда да се върнем към цялото това нещо с прехвърлянето на тази отговорност. Защото мен точно ми изглежда като... Споделяне има просто. Баш прехвърляне изглежда. Споделяне в много особен смисъл и Стоян добре го е уловил. Ако искаш да си въпрос, ще кажа аз как го чета. Да, смисъл, просто това е мое впечатление, че някак си изглежда, че тъй като ние тук сега правим ги тези неща, ние принципно мога ги направим, обаче търпим някакви вреди. Да, заради това, между богове. Те ще търпят най-вероятно и бой и така нататък, ама няма проблем, нали? Но просто защо да трябва да го правят това нещо? Затова ето тия да ходят там да се оправят с тези неща. Защото някак си мръсна работа, разбираш, мръсна работа от цялото това нещо. Остава и тя. И нейният глас се решаваш все пак. Това не е без значение. Но само в рамките на този процес. Това е. Анализа в бъдеще, идеята е че то... Никой не е казал, че за в бъдеще тя повече няма да решава дела за отмъщение. Смисъл, сигурно, нали, това е много скоро дописваме го. Тя не казва, нали, това е последния път и после вече вие. Нали, има преход, но някакси споделя света на хората. Нали, добре, ние решаваме, ама все пак, защото и ние сме зависими една от друга. Нали, Ириница, страшна работа. Те са много страшни. Малко ще кажа дума и за това. Те са супер страшни. Но преди това, да кажа аз как го чета в моята перспектива. Сега това сигурно е фантазия, тъй като аз не съм специалист в древногръцка култура и в Есхил или нещо такова, така че може би си фантазирам, много чувам така. Щом до мен делото е стигнало, съдии ще ви назнача, обвързани с клетва, за да съдят днес и винаги, както ти прочете. Тя ще назначи съдии. И после казва, ще взема, откъде ще дойдат тези съдии? Най-отличните си граждани и с тях ще дойда, за да съдим правилно. Тук аз съм гледал Стъргъцки, но очевидно тя ще е с тях. Подклетва, че не ще пристъпим правдата. И тя ще назначи съдии и ще се разтвори в тях. Това е Атина, която се оказва въплатена от съдиите, които са там. Тя тук е персонифицирана, тя ще стои като богиня, но... Тя е съдебният състав. Тя е съдебният състав. Обема, обхваща. Да, не отделният човек, а съдебният състав. Да. Тя е тогата. Аз как учета. Тя е тогата. Това е трансформация на Атина. Mm-hmm. Поне така ми струва. А че ериници са страшни, свидетелстват някакви... От античността още свидетелства. Да, свидетелства много добър български. Останали записани реакции на публиката. Ерините първо, в края на Хуефорите, на втората пиеса, не се появяват. Само ги вижда и ги описва Орест. Те се появяват в третата и се появяват по този макабрен, ужасяващ начин и са описани, но и има ни черни фигури. И е било толкова страшно, че хора са припадали, а има жена, която пометнала. И от страх, като се появят на сцената. Значи, през вече дори само да се появят на сцената. Да. Да. Това има такъв момент. Есхил е най-грубия, Добре, защо тези казват, защото нали, ти бях споменал, че Мелани Клайн прави разлика между Фури и Ериниите. Всъщност, първият път, когато те се появяват, той не ги вижда. Има ли причина за това да не ги вижда? Нали? И той ги вижда, другите не ги виждат. Само той ги вижда. Те са невидими. В анализа си, който е психоаналитичен, е свързан с други неща, няма смисъл да отклоняваме, че той е дълго там, тя налага свой прочит на някаква степен. Нали, наистина, разликата между втората и третата част е, че
ерините, които много често съвпадат с фуриите, нали, всъщност, само че дали древногръцка и римска интерпретация или думичка, ще сложим, но тя прави разлика и казва, че фуриите са така чувство за вина, което идва отвътре, някакси това е нещо, което само той го вижда, той го усеща, даже една рубина там, която присъства, не го вижда, това се чури какво му става, нали, това пък какво му има, докато в третата те са обективират, те се появяват вече като външен, нали, точно като някакъв екзекутор, който го следи, всички го виждат, нали, те правят проблема, ерините, ако не бяха те, нали, т.е. те не са някакво скрито вътре в него чувство за вина, а са обвинение, което е външностено и обективно. Това реферира в самото начало на разговора ни. Всъщност, какво представляват? Да. Се откъде идват? Не е вътре, докато тя прави тази разлика. И на мен ме прави впечатление, че не, нали, прави пък фуриите, ерините, но може би има някаква основание в самия, дали когато се появят, те се наричат по друг начин във втората част на трагедията. Дали ми каза, че по-скоро не го прави. В интерпретациите, които съм чел, тази разлика не се прави. И в тази видео австрогръцкия текст, но фуриите са от римската митология и се използваме тук като превод на Ерини. През какви преводи се е запознал Мелани Клайн с трагедията. Не ми е ясно, но според мен това е целенасочено като подготовка на появата на ериниите. Първо не ги виждаме, само чуваме за тях. И самия Орест ги вижда, но не ги чува. После те се появяват в думите на Питийската пророчица, която не ги разпознава. Тя не знае кои са. Кулминират. Да, има градация, която ми се струва интересна и важна. Ами това също може да влезе в тази интерпретация. Чувство за вина става все по-силно и в един момент може би се превръща Питийската екзекутор. Да? Пророче се казва, но не, това не са жени, горгони са. И на горгони не приличат, други са. Чуй се какви са. Да. Родът на тази сгани не познат за мен. Коя земя, като ги откърмил, ще каже, че не ще се кае някога. Да. И след това се появява, Аполон ги приспива, за да даде възможност на Орест да избяга. И после Клитемнестра ги събужда. Да. Но като ги събужда, до тук ние не сме ги видели, не сме ги чули, сега ги виждаме, те са страшни и се събуждат от сън. Пресвет едно древно зло, което се надига черно, прокобно. Ами по-страшно е торки. И вижте как тръгва, тяхната поява. Според вас, ти знам да изпомняш, сега си препрочитал текста, как се появяват, какво казват в началото? Не си спомня. Не казват нищо. Стенът. Това е анализирано, как тук възможно е да е по-късна добавка, ще каже един френски следовател на Есхил, по-късна добавка от 4 век, но той е впрочем преводач на Есхил, но може би казва, тъкмо това е идеята, все още да няма език, езика да не се оформи, да има само стенание, да има нещо, което е... Ръмжене, може би. Ръмжене. Като кучета. Стенат и охкът, и после казват, вижте първата им реплика, надават двукратен остър вой. Вой, да. Ръмжен, вой. И следва дръж, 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 дръж. Да. Като в точно кучета, на съскво. Да. Буди, буди, аз будя теб, ти другата, ти още спиш, но става и прогони съня, да видим няма ли забуда някаква. Вълче вой. Те се появяват много страшно. Аз точно тук, що проверяването на английски го четох и съответно той е по-скоро, като превод там ти е, не е вой, защото вой е по-низко, а по-скоро ти е в посока писък, крясък, т.е. ти е по-високо. Шрик. Шрик, точно така. Защото има разлика в това, което си представяме. Той е по-дамско все пак. Музикално има разлика. Но той е такъв женски висок вой. Писък, да. Лай. Скиптене. Писък, крясък по... И за мен това е много важно, защото всъщност те тръгват от нещо неопределено, което хората ще как да опишат. Казват, това не е онова, не съм виждал такова. И когато се появяват първо без форма. Появява се в един език, който няма форма. В един език преди формата.
И те са дъщери на нощта. Когато ние говорим за стари и нови богове, значи едните са хтунични, но хтуничните богове, и тук това се вижда прекрасно, те са богове на безформеното. Да. И тази борба, борбата са полони, борбата на формата, също безформеното. Решението на Атина изглежда да се вмъкне безформеното като динамичен момент, регулиращ момент на формата, който да може да удържа. Тоест, в този залез на боговете би трябвало да се почини безформеното. И работата на мита е да придава форма. И Есхил не случайно е известен като най-големия изобретател по отношение на самата форма на трагедията. Значи, трагедията във формата, в която я прави Есхил, би трябвало да покаже въобще как се прави. Да, каква би трябвало да е формата на трагедия. Той въвежда втория актьор, който диалогизира, той въвежда един куп нововведение прави в постановките. Той придава форма на това, което преди това какво е било. Ако си спомните, трагедиите възникват от Дионисиеви празненства, които са оргиастични, които са, така да се каже, потапяне в безформното. Това може би, разбира се, изхвърляне, но ето, ако сетим за Ниче, Дионис, който е бога на музиката и на силата. Кой е срещу него? Аполон. Аполон, бога на форма. Да. И има в напрежението, тази идея на Ниче, тя преди Ниче може да бъде открита у редица автори, включително у романтиците. Но напрежението, което аз виждам, е напрежение на силата срещу формата. Което е много важно за европейската култура. И тази сила, която е първична, злокобна, която все пак си има своя лойка. Тя не е... Ние казваме, че безформена, това е безформена от към формата, която сме приели. Нали? Mm-hmm. Тя трябва да бъде укротена. И в някакъв смисъл аз чета пиеста като пиеса за начина мита да оцеле, да си спомним, мита е фигурирането, предаването, пластичното предаване на форма, което изисква, впрочем, идентификация. Ти трябва да разпознаеш къде си. Мита винаги работи така. Аз затова определение на мита се движа по двама любими мои френски мислители, Филип Лакуабарт и Жан Люк Нанси. И предполага някаква идентификация през миметичния момент на мимейса, не да подържаваш нещо, което съществува, а да придаваш една форма въз основа на едно безформено, което вече няма да признаваш. И точно това виждам тук. Само искам да видя дали това пък е всъщност приложимо в това, което са буквалните постъпки на Аполон в случая. Защото някакси, когато му предаваме на него отговорността, той да е проявлението на... Той е злодея, но е проявлението на формата, в крайна сметка, да. И на някакъв ред. А съответно всичко, което той върши, е пар екселанс безредие. Мисля, той ходи и насира всичко. Така не, изглежда на пръв поглед. Той си има собствена логика на реда, да. Не, просто това ми е интересно, да. Дали... Според мен, той абсолютно целенасочено налага реда на Зевс. Кой за какво трябва да отмъсти? Агамемнон убива дъщеря си, Орест убива майка си и накрая е спасен. А пък Клитемнестра не е имала право да убива съпруга си. И така винаги е трябвало да бъде. Насилие... Не, така трябва да бъде покрит. Така трябва да бъде. Въпросът как е било преди не е важен, защото има нов ред. Този ред е ред на бащата, който налага мъжки закон. И в една поредица от женски убийства те са окей, а в поредица от мъжки убийства те не са окей. И там, където има женски глас, той или е заглушен, отменен, убит, съвсем буквално, или е вмъкнат като подчинен с някаква малка горичка в Атина. Защото това е новия ред, който го изисква. Малка горичка, това е интересно. Да. Това е градината в съдебната палата. Градинка, може се да разходите, докато чакате дело. Ти виждал ли си градината в съдебната палата тук? То не е точно градина. Да, градина. Това вътрешното дворче. Това е вътрешното дворче. Това е останало от ерините. Срещу административните там стаечки. Ако си скриш, аз ще кажа нещо съм различно. Да, аз как да кажа обаче какъв е поинта, каква е позицията на ерините, защото те казват непосредствено, след като тук клетвите многото този разказ цели. Хора, нали, т.е. ериниите, почват една много важна така, защо не трябва майкоубиеца да победи в делото. Нали?
Mm-hmm. Защо не трябва да победи? Не, защо mm-hmm. трябва да бъде наложено, нали, някакво... То е всъщност, това много прилича на венецианския търговец, между другото. Че какво ще стане, ако всеки почне, нали, да посяга на родителска плът, нали, много рани, много болки, нали, т.е. показва тази лоша безкрайност. Нещо друго е важно. Тук излиза едно нещо, което според мен е свързано с техния външен вид или даже с липсата им на външен вид. Mm-hmm. Нали, това е страхът. Нали, те много държат на, на правосъдие, така да се каже, или да я знам, по-скоро на възмездие, защото това не е правосъдие, а чисто възмездие, нали, като на формата на страха. Нали, т.е. това, което движи възмездието, е страха и, нали, трябва да знаеш, че ще умреш, ако посегнеш. Нали, това е. Нали, и то ще умреш по много кръвожарен начин, ще изде някой, нали, като тях такъв. Нали, дето... И ето го казва. Но понякога страхът е потребен. Нали, това е страхът, страш, между другото. Нали, това е нещо, което днес може да се коментира с оглед на целите на наказанието. Каква е целта на наказанието? Трябва ли аз да те, които са през генералната превенция в някаква степен? Mm-hmm. Тук може да се видят много неща, разбира се. Трябва ли да те разчекна с кон на четири различни посоки или е достатъчно да ти пусна ток? Ама като ти пускам ток, дошло ли на пиене ставната гледат хората и да ядат пуканки или mm-hmm. да някъде на някаква колко волта? Так, смисъл, как да създам този страх като страш? Нали, когато наказвам, защото те идват да накажат. Тъне, те не се занимават с присъди. Директно наказват ериниите. Нали, вижда, че идват да накажат. И те наблягат точно този страх, който всъщност според мен е превръщането им в милостиви. Нали, и тук е между другото друга една тема, която е свързана с венецианския трон, милостта. Нали, тук малко налагат, като в там наложиха малко милост. Нали. Абе, я го помилвайте. Нали, смисъл, не дейте настоява сега на неустойката. Защото това е някаква форма на неустойка в крайна сметка. Нали? Пак е нещо, трябва да го направим. Такъв е закона и съдът казва. Закона пише и съдът казва. Нали, ето го, той е страш по-подобно. Нека на сърцата бди, над сърцата бди. Значи страхът, който бди над сърцата. Нека той води през тегло към ум, страха, който се рационализира. Много интересно. Кой народ или човек, що в гърдите му топти безбоязнен от сърце, тачи справедливостта. И ето та голямата дума. Справедливост. Значи, страх без справедливост, никаква справедливост не е. Трябва да имаш страх от справедливостта. И това е възмездие. Нали? Няма никаква нужда от нещо друго, да се облагородяваме и така. Той уби майка си, убиваме го. Това е положението. Нали, смисъл, и то кръвожадно. Нали? Трябва да, хората трябва да страхуват. Значи, даже не е заради самия уред, не е заради майка му и т.н. Нали, те държат на този страх, което, нали, да тупти сърцето заедно с него, нали, в гърдите заедно с сърцето. Нали, и го свързват с справедливостта, една много голяма тема също тук, която появява. Правда. Но тук е за пръв път, нали, не за пръв път, но така ясно е казано, че говорим за справедливост. Но е интересно, че е свързан с страха, не с да му дадеш своето, нали, своето, mm-hmm. а да ги е страх, защото тогава какво ще стане? Нали, малко аргумента за наклонената плоскост. Mm-hmm. Нали, риниите не искат да пускат, така да се каже, справедливостта по една така наклонена плоскост, защото тя може да отиде да се изгуби някъде. Така че те много държат на този страх, между другото. Нали, който е и в сама, и интересно е, че успяват да го реализират, но доста ефективно у самата Атина, която, нали, тя страхува. И затова казва, чак сега. Аз, нали, когато давам справедливост, да, когато давам справедливост, не когато съм извършил престъпление, дори когато дам справедливост, трябва да тупти сърцето в страх в гърдите. Нали? Нищо, че дори не съм родена от майка, нали? Но от главата на Зевс. Как се ражда от глава? И от коя точно глава на Зевс е роден? Няма никакво значение, няма да се радикализирам. Но все пак, това кой му е хрумнало, че от главата на Зевс ще е родена? Да, искам повече информация, разбираш ли? Но, нека да игнорираме специално тази част за секунда. Да. Дали, добре. Дай да рене, защото имаме един страничен коментар. Като Кайрос му отрязам. Да. Аз толкова неща си мислих, че сега мислите се сблъскаха и се разбягаха. Кът маймунки, как? Будистите не могат, мислите кът маймунки бягали. Будисти. Съжалявам. Това, което каза, аз ще го подем от следната перспектива. Има една теза на немския интересен критически теоретик Валтер Бенямин, който има кратка и трагична съдба, който той по някакъв начин подема от Ниче и от други предходници в своя текст към критика на насилието, който, впрочем, има два превода на български, на Димитър Зашев и на Стилян Йотов, и два са издадени от Критика и хуманизъм, но на Димитър Зашев е откриваеми онлайн, има го в, мисля, че в Литклуб, а на Стилян Йотов още се намира книжката към критика на насилието, превода му, с много хубав негов коментарен текст. Да. И там основната теза на Бенямин, в този текст, който казва към критика на насилието, е, че ние си мислим, че, нали, правото би трябвало да ограничи насилието, но има едно насилие в основата на правото.
И това усилие в основата на правото може да е два типа. То може да е правополагащо и правоподдържащо. И страхът работи така. Той ни показва как винаги в основата на правото има насилие. Ако не направиш, да чака наказание. Правото си е присвоило контрол върху насилието. Контрол върху насилието. Този контрол върху насилието, той казва, ето, как да го мислим? Значи, в съвремето го мислим през цели и средства. Примерно, за несправедливи цели или за каквито да е цели, ако са с несправедливи средства, тогава има проблем. Но това казва, ако се върнем по-назад, ще видим, че имаме видове насилие, които... Да, божествено. Да, метическо и божествено, които не са свързани с цели и средства. И той казва, ето, метическото насилие, там не става дума за някаква цел или как, с какви средства ще стигнеш до тази цел. Там става дума за проява или изява на самото съществуване на боговете. Така са решили, така правят. Той е като стихия, практически. Да. Ако хюбриса е нещо да направиш срещу боговете, и те го връщат. Те ти го връщат, ама в крайна сметка те си решават докъде да спрат, какво да... И то е кърво. Митическото насилие е кърво. Но неговата логика е онази, която е останала в правото. Ако се върна към своята интерпретация на трилогията, при която имаме залез на боговете, за да оцелее мита, мита оцелява като скрито насилие в правото, което обаче постоянно се възпроизвежда. Този страх ние сега го четем алегорически, но хората се страхуват. Така че гледат да не... Тоест, това е митологическото насилие, скрито. Ами, то се е трансформирало, но да. И то трябва да е безкръвно. Срещу безкръвното по загадъчен за мен начин Бенямин полага едно божествено насилие. Да, това много някой, ако го разбере. Ти имаш интерпретация, как го различаваш? Божественото насилие е безкръвно и тотално. Божественото? Божественото. Той метическото го отнася към древногръцките митове, божественото го отнася към Библията, към Стария Завет. И като то е безкръвно и тотално. И, кое има предвид под вас? Има предвид това, има доста, че митическото насилие полага право. Така. И правото усата на едните. Божественото е право разрушаващо. То отменя правото. То води до анархия. Неговият пример обаче е много загадъчен. Без чудесата по-скоро, така не? Не, или... не чуй, загадъчен. Нещо не е много трудно за интерпретиране. Опитам се да не се изгубя просто, а не само за това вдигам звуци. Според мен, специално при божественото насилие. А при божественото насилие в един момент има в книга Числа, четвърта книга от Библията, от Стария Завет, от Петокнижието, нали? Има един момент, в който някои от племената, Корей и други, правят забележка на... Не забележка. Обръщат се към Моисей и Аарон. И казват, какви сте вие, че ни водите, ни казвате какво иска Бог, какво не иска Бог. И Моисей казва, нека Бог да прецени, ако аз съм прав като представляващ Бога, е тук да се отвори земята. Ако не съм прав, да не се отваря земята. И земята се отваря и поглъща, а тези вождове, Корей и другите, аз им забравих имената, те са настроили голяма част от юдейския народ срещу Моисей и Аарон. Отваря се земята и поглъща очевидно безкръвно, но родовете на Корей и някои други. И после Бог продължава и изтребва 40 000 израелтяни, преди Моисей да му се помоли да спаси някой. Тотално насилие. И... Потопа в такъв случай може ли да е форма на такова безкръвно насилие и унищожаване на всички изключения? Не е дадно като пример, да, може би може да се мисли. Да, добре. А то е безкръвно, защото просто не е описано, че е няма кръвно. Няма кръв, няма убийство. Или? Изчезват просто. Въпросът е, кой е кръвта? Кръвта е представител на ценността на живота като просто живот. Понятие, което Бенямин въвежда, което Агамбен после превежда като гол живот. Живота като такъв,
ценността на живота като такъв е въведена от митическото насилие, където е, има кръв. Uh-huh. Където няма кръв, вече не става дума за живота като такъв просто живеенето, uh-huh. а за цялостното устройство на света, в който живееш. Uh-huh. Но интерпретацията ми се струва неприемлива в много пунктове, един от които е, че при божественото насилие, в примера, който дава, очевидно Бог казва, мен ще слушате. Той казва, той не отменя всяко право, той е дал законите и казва, ако не следвате Мойсей, това ви чака. Тоест, има митологически ефект. Абсолютно, да, митологически ефект. И за мен интересното е, че Есхил ни дава сякаш нещо по-близко до митическото насилие, но и алтернатива. Защото в митическото насилие то е своеволие на боговете, а тук вече не е своеволие на боговете. Тук е, така да се каже, самия преход. Нещо, което Бенимин не обсъжда. Но много интересно, Бенимин казва, ами то имаме все пак възможност за ненасилие, то минава през език. Той някакси си вярва, че може в език, че в езика няма насилие. Казва, ако излъжеш, едно време лъжата е била ненаказуема, ако излъжеш, това не е насилие. Никому не вредиш. Нали? Той сега не е, между другото. Само ако под клетва излъжеш, е насилие. Тоест, ако кажеш, че ако декларираш, не спомня, когато декларираш нещо, което по закон трябва да декларираш вярно, тогава имаш нарушение. Тоест, лъжата не е. Или ако измамиш, това е лъжа, която, от която печелиш нещо. Тоест, чистата лъжа и сега не е престъпление. Лъжа. И да, капитализирана така. Аз само едно уточнение, което... Чакай, не го чухме до края обаче, или? Запомни си ми, ще само ще кажа, това е много странно. Не наказуемост на лъжата, може би няма законодателство на земята, което поначало да я наказва. Да, така е. И едва в един своеобразен процес на упадък, правното насилие все пак е проникнало тук, като е направило измамата наказуема. Като измамата. Защото езикът минава през разбирателство. И той казва, дори лъжесвидетелството не би трябвало да е... Това е наказуемо. Да, защото е под клетвата, в кавички. Да. Но той си представя, че езика не наранява. Аз обаче си мисля, че ето първо ние имаме обвързане с клетви, но клетвите и езика, както виждаме в тази пиеса, те са важни. Кой как говори. И ние виждаме, че ерините започват с стенания и вой и нещо, което е неартикулируемо. Той не е можел да го напише как става. Другия интересен пример, за който сега няма да говоря, само ще го спомена, е как говори Касандра. Която в началото мълчи. Клитемнестър я пита, кажи нещо, каква си ти е следваш дома ми? И тя мълчи. Каза, ако искаш с жестове говори, ако не разбираш нещо. И тя мълчи. И после, когато започва да говори, започва да говори загадъчно и започва с едни и тя има там. Не са много звукоподражателните реплики на Касандра, са и дадени такива. Забравих смисъл, иска да кажа нещо. Беше около Бенимин, митическото насилие. Нищо, затваряме тази тема. Кажи, Мен единственото нещо в тази посока, където тръгнахме, което някакси ми стои като... Нали, сещаш, като гледаш някакъв филм и обикновено знаеш какво ще се случи, нали, като имаш малко бекграунд. Да. Нали, гледал си 10 минути и знаеш, че лелята е убиец. Тоест, в този смисъл, защо ерините не са се превърнали практически в насилието от правораздаването в новата епоха? Защо при тях не е дошла тази компетенция? Защото, ама не практически. Мисля, не са те наказателите. Мисля, не са... казват, ще отидеш при тях и те не ще чупат главата. От сърце за народа си правя това, настанявам земята му днес божества, велемощни, т.е. всемогъщи, незнаещи милост, че те са получили жребий да пазят реда сред човешкия род. Ако техния гняв си спечели човек, той не знае ключа на житейското зло. Че престъпни дела на далечни деди го извеждат през тях и безумната смърт го погубва със тръв, а той нека му вид дразновено. Когато ги казват, когато ги преименуват, казват им, сега виждате благожелателните, те не им взимат зъбите. Казват, ето, вие ще пазите. Да. Те са получили жребий да пазят реда. Със човешкия род. Наред със съда. Това, което казва, наред със съда. Точно така. Точно така. Така че те с, не са си изтръгнали ногти и зъби,
но са ограничени в подчинено положение, ако то... И да, вижте, това е много важно също. Да си първо пасифицирани, след това и утилизирани конкретно. Окей, окей, аз това... Овладени, да. Да, като, да. Нали, това е точно... Закона чуете, казвате. Това е точно преди да гласуват. Граждани етически. Закона чуете. Значи, не ериниите, дето пищат и т.н. Не е по-умно. Закона. Нали, за първи път за кръв пролята съдите. Тук пак подчертава, че това е прецедент. Тук ще пребъде този съд завинаги. Ето тук е момента, може би, на делегирането. Не може би, със сигурност. Нали, на момента. Нали, ще съдите, да съди над егеевите войни, т.е. на атиняните. Така, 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 така. Ето, така благоговение и страхопочитание неправдата си ще сдържат. И така ще бъде нощ и ден, щом гражданите не допуснат нов закон. Нали, тук, да. Нощ и ден, съдъж, нали, на стража непрекъсната, 24-7. А, щом скални струи и състиня бистрата вода мърсиш, не може да се пие тя. Съветвам своите граждани, избягвайте безвластие или самодържавие. Тук точно е направо, лекцията е тук. Ала страха изцяло не прогонвайте. Ето ги ерениите, според мен. Нали? Тоест, за който нали, говорихме, не го прогонвайте изцяло. Нали? Не, това исках да отбележа. Че кой лишен от страх зачита правото? Нали? Ето ти го. Може би това е трика на мита, това е митологическото насилие, може би тук. Нали? Страха, нали, което най-добре е дойде от такъв тип насилие, нали, като ерини. Нали? Щом справедливо моят съд почитате, и тук вече съда е важен, но все пак не изцяло прогонвайте страха. За той е град и за земята, той ще е спасителната крепост. Ао! Както в никоя страна, така това няма. Уреждам той строг и неподкупен съд в земята ви. Нали, строг и неподкупен съд. Може би тази строгост, нали, неподкупност идва до голяма степен от ериниите, защото те очевидно са такива. Нали, като си наумът нещо, не мога, ги подкупи, нищо не може да направиш. Така че това също е някаква сянка. Аз не бях направил връзката между другото, че те обезпечават това, което описваш ти в момента. Ами, някаква степен. Това е интерпретация. Да. Не, просто аз не го асоциирах. Да. Аз си представих, че реално в някакъв смисъл, нали, се иззема тяхната власт, която е на наказатели. И изцяло отива абстрактно в правото, нали, в човешкия съд. Значи, не. Ето, нали, не. Тук изложих своите напътствия за бъдещето, казвате. Така че... Може да кажем, ето и женското си намира някакво място, то е страшното женско, и безформното си намира място във формата, като регулатор, като нещо, което да носи страх, но то е острата на новото право, което единствено има правомощие от него. Има... Само то е легитимно. Да. Да. Само в съда този страх е допустим. Да. Да. Навън попаш монопол, някой... Да. Монопол над правораздаването. Над насилието. Да, и първо раз... Да. Но първо и да кажеш кой е прав. Ако, да, защото ако разбира се. Някой извърши насилие, веднага голямото легитимно насилие го смазва. А това е някакво, сега тук си го записвам, да, женско самоуправство. Нали, защото самоуправството е точно това. Иземване, нали? Това е и Хобсова идея. Нали? Война на всеки срещу. Всеки трябва да изем, нали? Дадем на Левиатана. Да. И всъщност самоуправство, така се казва, престъплението, престъпния състав. Ако ти тръгнеш да защитаваш правата си, дори да са основателни, т.е. ти имаш тези права, нали? Но ги правиш без да минаваш през съда, директно отиваш и ги изпълняваш. Това е престъпление. Т.е. директно влиза държавата и те ушамарва, защото ти не питаш държавата, не отиваш сам да си. Но тук не става просто наистина за жен, може би това е тънка феминистка, нали? Защото не случайно пък и от двете тънка. Страни, да, не е много тънка, но някакси... Щом на мен ми направи впечатление, да, не е тънка. Защото от двете страни има два мъже, баща и син и още един баща и син, като има предвид Орест и Агамемнон, от другата страна е Аполон и Зев, пък от другата страна има Евгения, нали, този дъщерята, починалата, майката, която е убит, така че само Егист не знам какво прави на страната на жените. Егист, по-тук е лекар, сигурно, на страната. Това е интересно, защото е описан като несмел, като женствен, той не посмява да се справи срещу Агамемнон, подучва Клитемнеса да извърши злодеянието и управлява с нея, но той е. Той може да се сдвижи с Електра тогава, от някаква степен, защото тя пък Електра, е от дъщеря, която мисля, защити за сестра си отива да. Защото и тя е част от съзаклятието, така да се каже, освен, нали, Аполон, и тя. Електра е има много важна фигура в античните комплекса Електра. Трагедии. Това е измислица на Юнг, впрочем.
И ще има пиеси за Електра и при Софокъл и при Еврипид. И няма да навлизам в това, но исках да спомена, че тази работа с женското изглежда сякаш никога недоуправена до край. Има вижте как са свързани с женското, с което трябва да се справим, и справим с женското си има име, и това име е мецеубийство. Така се справяме, приложно. Приложно. с женското, което не е окрутено. Страшното женско, което не е подчинено на мъжкия закон. Единственият вариант е да го контролираш, вписвайки го в един порядък, който му е чужд, който не е, който вече той тръгва от боговете, но там боговете се разтварят и вече остава като човешки ред. А то е чудовищно, то е хтонично. Това, което говорим за ерините, в един момент се оказва като характеризиращо изобщо женското от гледна точка на един установен мъжки порядък, от гледна точка на Зевс, който се плаши. Да. Миглена Николчина, впрочем, в тази връзка продължава интерпретацията си. Тя привежда, само дали ще намеря сега този... Женското бедствие. А докато го тръгнеш, между другото, това според тебе наистина ли е вследствие на страха на Зевс? Защото ти горе от как го оформя? Има няколко варианта според различните източници и в един от тях Зевс не ражда просто Атина от главата си, а преди това изяжда майката на Атина, която е заченала от него. Според една от версиите на мита, чета от Миглена Николчина от Смисъл и мъцеубийство, от преди Есхил, т.е. по-стара версия, Атина има майка, богинята на мъдростта, хитростта и изобретателността, това е Метида. Тя е много важна богиня. Зевс я поглъща, докато е бременна от него, тъй като му е предречено, че от нея ще има син, който ще го свали от власт. Що се нася до древногръцката митология, това поглъщане е решаващо. Уран се опитва да задържи децата си в утробата на майка им, да не им позиде да се родят, и е свален. Кронос иска да ги обезвреди в собствения си корем, като ги изяде, и е свален. Едва благодарение на постигнатото с измама поглъщане на майката, остана Зевс, бащата най-после задържава първенството си. По такъв начин, информиран Хезиод, Зевс имал винаги на разположение изотвътре съветите на Метида. На хитростта и мъдростта. Изяждането обаче му причинило ужасно главоболие. Атина се ражда от това главоболие на плагията. Канибализмът на бащата се намества между майката и дъщерята. Зевс вклинява себе си в съмителната отроба на патрилинеарността на името на бащата, на колосалния плешив лоб на бащата, между майката и дъщерята. Той закрива майката от дъщерята и така ни оставя наследство на една култура, непрестанно опитваща се да повърне майката, която преди това е погънала. Впрочем, ето, ние можем да видим как много добре. Това е много стар мъжки фантазъм. Мъжа, който това не може да ражда и затова постоянно иска това да може. Имаме го при Есхил, нали, където се казва жената, не тя ражда, мъжът ражда. Имаме го при Платон, където се казва, че в диалога на Платон казва, че истински ражда мъжа, защото раждане... Образеца. Ама разбира се. Да. После пък имаме и това в своите изявления Миглена Николчина много хубаво го показва. А после имаме съвременни технологии, които са до някъде с тази мечта да може да се мине без майка, да може майката да не е задължителна. Това много ясно се вижда в Франкенщайн на Мери Шели, където Виктор Франкенщайн си създава сам човек. Няма нужда от жена. Събира някакви парчета от трупове, прави нещо. Ето, например, ако правим клонинги, ако правим такива неща, и може да видим една тенденция, която присъства много, много мощно в нашето съвремие, така да се каже, да се разкъсат жената и майчинството.
Слава пред, mm-hmm. в момента... Заместващо майчинство, да. Има заместващо майчинство, има... екзобременност. Да, най-разнообразни форми, екстерит, които някакси да... И технологията ни помага да развиваме този фантазъм. Това е... За мен, аз от изследването на Миглена Колчина се впечатлих колко... колко лесно е в момента, в който знаеш за какво да гледаш, да го откриеш на адски много места. И има предвид, че всъщност има и обратна страна, примерно престираната репродукция, един от въпросите, който е решен категорично, нали? Никой не е спорил, макар че според мен има някаква, има нещо, за което може да се говори, е, нали, тогава, когато една жена иска сама да стане майка, т.е. да участва в стирана репродукция, не просто да стане майка, а просто да участва, така да се каже, като родител, защото това не е достъпно на един мъж. Нали, един мъж със сигурност няма как да използва стирана репродукция в момента, не? За да стане баща. Това не е възможно нито юридически, нито медицински, физически в крайна сметка. Докато, да, но юридически не е възможно. Може би, защото не е физически възможно, ще кажеш, може би наистина така. Mm-hmm. Докато при жената е възможно с донорски сперматозоид да се осъществи на такава процедура инвитро зачеване, оплождане, след това ембриотрансфер, зачеване и раждане. Тоест, нали, тя е така, до голяма степен е оставена център на целият този процес и е самодостатъчно. Не трябва просто един. Не, има някаква автономия донор. В това, да. Абсолютно нищо не трябва. Това е много лесно. А скоро и донор може да не трябва, тъй като генетично не трябва, тя носи цялата информация. Тоест да може от жена достатъчно да е. Тоест показва, че... Не е добра идея, нали, от същите генери. Не, но може от генетично. От друга жена, да. Така че има и това е така, но едновременно с това се вижда и може би това е показателно за това, че наистина бременността и раждането е нещо на майката. Не случайно в семейното право майката е сигурна, нали, винаги това е единственото, което е вярно. Нали, защото тя ражда и той е факт и публичен, някакси не мога да случи както зачеването или както оплождането. Оплождането също може да е публично, ако е в проведка, но във всички случаи, нали, господството на жената върху раждането, според мен, е абсолютен факт. Нали, като раждане в момента, но не е било така преди 100 години, разбира се. Нали, в римското право раждането е изцяло, нали, наследствено правен акт. Нали, това е инвестиция, няма нищо общо с жената. Това е планиране на семейството и неговото имущество. Нали, то е някакво производство просто. Не, това е грижа за имуществото на семейството. Това е. Някой наследник и затова трябва да е мъж. Нали. Така че, нали, това нещо някакси не просто е очевидно на всякъде, ами то е закон, не било, нали, в някаква степен в римското право. Нали, затова брака е с манус. Нали, това да посегнеш на... Манус означава, нали, точно тая власт, съпружеска власт. Бащата има, освен патримониална власт, т.е. власт на баща, над всички останали, включително, нали, през поколение. Той има и съпружеска власт. Нали, нещо, от което днес е останало домашното насилие, някаква степен. Нали, но бащината власт една идея е сигурно по-голяма и тук, между другото, разликата е точно тая. Според мен има сблъсък между бащина и съпружеска власт. Нали, доколко съпружеската власт може да се държи като бащинска. Нали, съпруга може ли да... Защото бащата може да отнеме живота на децата си. Нали, патър, реши... фамилия. Да. Много приятно. И това е наистина семейна работа в някаква степен. Разбира се, не толкова просто. Но дали може да отнеме живота на жената, с която той е взел? Нали? Има манус, има ръка, държи я. Той е владее, точно както владее, да речем, нивите, които има някъде. Така че, нали, хем го има, но хем, нали, може би доста сложно. Нали, доста по-сложно е като регулация, но факт е, че го има. До това, което описваш, нали, с римското право, нали, дали пък може да кажем, че ето тая трагедия е може би някакво описание, някакъв път или поне на впечатлението на хората за пъти, който е стигнал до начина, по който работи правораздаването в момента, което е била написана трагедията. Тоест, дали е... Нали, те са живели в някакви условия на патернализъм, нали, съответно и на... Нали, тук мъжкото е било много по-силно вече към този момент, но съответно има тая история за как е работил преди. Съответно да покаже някаква генеалогия. Но тези трагедии са били показвани на празници на гражданите на Атина. Там са били много хора. Mm-hmm. Били са като някакви рок-фестивали. Имаме 15-20 чава концерти. Продави си за кого пускаме аналогията. Не само. Да, аз не ги признавам. За мен те не съществуват. Но
например, концерт на Queen, ако си представите, на Wimbledon, да. Нали нещо такова. Или Галена. А, така. Ето, отново мъж, жена. Виж, даш, рока е мъжката, мъжкото начало, да, да. Чалгата са жените. Така че помисли върху това. Добре, ами, не, примерът е правилен, защото тук говорим за налагането на мъжката власт. А, добре. Да, да, и, и тази общност, и тази общност да. В, в пиесата на Есхил легитимира себе си. Да. И не само легитимира себе си, а легитимира себе си като по-добра от другите. Ние това го четохме. Където се казва в репликата на Атина, къде беше, че нали, това е така е в, в нейния град. Не е така в Пелопс, не е така, а в Пелопонес, не е така да. В Скития. В никоя друга страна не е така. Ние сме най-добре. И това е такъв самолегитимиращ механизъм. Традиция има ли много силна политическа функция. И обикновено се препраща към Софокъл, но много очевидно и при, и при Есхил. Според мен това, което се случва, е изкуството, което какво е изкуството, ако не пар екселанс придаването на форма, да оправдае, придавайки форма, един съществуващ порядък срещу по-ранни и други алтернативи. Някаква история, наистина. Да. И все пак и моята интерпретация, която вижда залеза на боговете и оцеляването на мита, и много от другите интерпретации, които четох, те върват горе-долу, нали, в, в такава насока. Понеже много времето напредна, само да спомена две неща. Първото е, че напоследък има други интерпретации. Например, четох една статия на един американски изследовател, казва се Дезмонд Мандерсън, който твърди, че обратно до сегашните прочити, напротив, ериниите са най- най-законовите от всички фигури. Те са, така да се каже, най-важната фигура на закона. Първите по време са по-силни по право. И че прехода е такъв в, в началото на, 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 на тези действия, които се развиват. Имаме несигурност на езика, която се вижда като как да кажем, тегуба за правото или за закона. И на това е противопоставена сигурността на езика. Сигурното прилагане на закона, което е лек срещу, срещу проклятието на, на несигурността на езика. Но започваме от там, а в неговата интерпретация той следи, той го гледа по отношение на, на правото конкретно, но настъпва върху изследвания на Есхил класистични. От класически филози, да вържим от това, че сигурността на прилагането на закона е лек, към това, че сигурността на прилагането на закона е проклятието и лек, лек, истински лек се намери в някаква несигурност на език. И това става с, но ние трябва да знаем стърбърски, с анализ филологически на, на пиеста, което показва, че да, много има нюанси в всъщност обръща интерпретацията. Да, да, да. И казва, ето, ние си мислим, че сме решили нещата, но всъщност не. Завършваме в несигурност и, това е, и това е спасението. Тоест, това е един така бутафорен хепи енд. Реално всъщност положителните герои, но те тук оцеляват, нали? Те не са като горичка, между другото, в света на правото, нали? Смисъл, както и литературата е така, нали? Поне признатото, признатата част от литературата в правото, нали? Тая неяснота, несигурност на езика, нали? Която е литературно постижение, бих казал, постижение, нали? Е много малко призната. Друг път сме го говорили това в правото. Така че, между другото, доста, доста убедително ми изглежда на пръв прочит, разбира се. Интересно, текстът му от 2019 година и се казва Атинас Уей, или начинът или пътят на Атина, да. Но, но и начинът на Атина, нали, да, как тя да, ще да, прави, юриспруденцията в Орестия. И да, интересна, неочаквана интерпретация. Попаднах няколко, които е в сходна насока от 2019-2020, някакви по-скорошни и ме впечатлиха. Другото, което исках да кажа,
и свързано, може би, с рок-концерти и такива неща. Но не изчал, да? Тази дума не успял да чуя. Какво казваш? Поп-музика. И аз обикновено слушам тежка музика. Любимият ми албум за миналата година е албума Terracite на групата Cattle Decapitation. То това не е ли Black Metal? Не, не, не е Black Metal. Cattle Decapitation е по-скоро техничен прогресивен дет метал. Окей, да, има фундаментална разлика между дет метал и блек метал. Изключително важна разлика, да, да, няма да навлизам. Но примерът, който ще дам, няма да е от този албум, макар че може да е от там, той е напълно в съзвучие с цитатите от началото. Примерът ще е с една песен на Алиша Кийс, ето вижте жена. Саш пееш? Да. Не, няма да пея. Но ще препоръчам хората да слушат една песен от 2016 година, знам дали сте слушали, Kill Your Mama. Ау, това шо ми звучи много познат. Kill Your Mama е песен на Алиша Кийс от 2016, на където мама става дума за, за земята и как ние убиваме земята. Екологическа. Екологична песен. И там тя казва, тук дори съм си приписал част от текста. Яко. Think we know it all, then look where it got us. Мислим, че всичко знаем. И виж докъде се докарахме. Докъде я докарахме, да. Докъде я докарахме. Еми, 2 часа. Така и така, споделяме между другото музика. То имаме много подходящо парче за днескашния епизод. Kill Your Mama на Алиша Кийс. Освен това, имаме буквално парчето, което се казва Orestes на A Perfect Circle. Което е всъщност Мейнър Джеймс Кинън е имал проблеми с майка си като малък и то това е поне това интерпретацията на текста. Съответно, че той се въздържа от това буквално да убие. И заради това се казва Orestes. Да смеш намерил един Аполлон, нали? Е, той си е намерил, но го е вдъхновил за музика. Да. Пак. Сублимация пак. Сублимация, да. Трябва ти сега да кажеш някоя песен. Ако сме тръгнали. Миле Китич. Няма да кажа. Да, защото моите. Не. Аз ще избуча нещо, нали, за да вкарам малко литература, така насред правото и словото, което уши е много ясно. Добре, момчета, мисля, че клониме към приложната хуманитаристика на нашия край. Да. Между другото, бях казал на Дарин, че ама друг път само ще го фърля да не го забравим, пей да контролират, просто да кажат, ви обещах. Нали, затова беше ми споменал той, когато прочете едни стихове, които така съвсем произволно бях написал, че това е буклука от падъка в литературата или по принцип, нали, в изкуството. Сока на буклука. Ами не, че наистина, кой чете стихове в момента, особено пък такива драми, освен ако няма някаква, разбира се, специфична, професионална ангажираност към това. И ми беше много интересно да чуя неговото мнение. Няма време за това, разбира се, но Няма ще говорим. Да. За мисленето на литературата като отпадък. Да. И това е мощна тенденция след Адорно и след Лакан. И след Лакан? Да. О, чудесно. Значи Лакан и поезията. Между другото, като човек, който се опитвал да чете Адорно, аз съм по-скоро съгласен, че то е отпадък. В смисъл, просто а ти не чети ми е печага. Не, в смисъл, изреченията са големи просто сега. Не, те не са големи, те са страници. В смисъл, има разлика. Да. Ми така се чете, между другото, и Орестка. Сюзан Зонтък казва, че да имаш книга на Дорно, все едно да имаш един раф с други книги. Да. То за това ще се е трудно. Ето. Аз съм голям почитател на Дорно. Някой път ще направим сега ще си Дорно. Така. Айде, между другото, защото аз много... Той е голям... Тебе те разбирам. Голям хейтър. Много. Не бе, аз един път... И то на морето. Е, не мога да четеш на пясъка, разбираш? Що? Насякъде можеш да е долно. Е, по едно време... Сега, нали знаеш как човек като чета и докато тръгне малко, докато почнеш да осмислиш, по едно време... Ама ти какво си чел? Минима моралия? Да, минима моралия. Минима моралия си чете. Тя е пък много забавна и приятна. И изреченията не са по-страни. Сега... Ето, може би и до капацитет, нали смисъл, не че нещо. Не, може би не се заболяваш. Аз като дадох на сина си да чете минима моралия, той тогава беше 11 клас и кога. И той каза, някакъв следи чичко.
Викам, не виж около се сърди то тичко. Естетизиране на, на сърденето. Ще му дадем и на лакане. И какво? Ще ти дам пример. Не, почвам така и нали, прелиствам, нали, чета го като текст, минава през мене, като, да кажем, нека на 5-6 страница осъзнавам, че аз нямам никаква идея какво чета. И съответно съм такъв, окей, сега правим също нещо, взимам едно кафе и почваме, както чета техническа литература, нали, започвам да внимавам, нали, и започвам да осмислям. И пивам, чета една страница, не я разбирам, чета отново една страница, пак не я разбирам и по някое време съм такъв, добре, бе, какво става? Мисля, просто някакси разбирам думите, нали, там са, но просто някакси те не правят нищо заедно. И не разбирам какво случва. Може би, нали, има някакви такива неща. Аз, примерно, Даниел Ден понякога така ми е тегъл за четене, което по някое време смисъла се събира, нали, като на малко по-голям набор. Но аз не успях да прочета достатъчно голям набор от страници, така че да осмисля какво иска да каже той печага. Това е... Ще имаме живот и здраве. Айде бе, айде бе на един епизод за Адорно. Може конкретно за Минима Моралия. Е, за Лакани, беше, ще да. Го мислим. За Лакани поезията, според мен е... Ама, Минима Моралия, максимум аномалия. Ще се разберем. Минимум аномалия. Да, добре. Ще се разберем. Еми ето. Живи и здраве. Заковахме точно 2 часа. Честита да... Добре. Освен да, да, вече колегите от апаратната искат да приключат да живота си. От майцеубийство няма да е, но друг вид от убийство. Да, но най-вероятно жороубийство. Колегоубийство, да. Време, освен, Дарине, първо благодаря ти на тебе, че отново, отново си ни гост. Винаги е удоволствие. Удоволствието изцяло мое. Особено с тая щателна подготовка, която имаш винаги. И между другото, наистина, това е... Покажи го. Приложната хуманитаристика, смисъл и майцеубийство е, може би, една от най-яките книги, които никога съм виждал. Това е просто брутално. Никога не съм знал, че имам нужда от приложна хуманитаристика в майцеубийството. Но както и да. Благодаря ти отново, че беше с нас. Също така, може би е редно да благодарим и на нашите слушатели и зрители, които оцелват третия ни епизод, който минава 2 часа. Така че честито. Вие стигнете до края. Сега има награди. И също така тест. ако между другото имате и вие сходен интерес към... Адорно. Към конкретно Адорно, да. Или Лакан. Не бе, Лакан е четим за разлика от Адорно според мен. Лакан е четим за разлика от Адорно. Аз не разбирам Адорно. Време. Както и да е, няма да... 3 часа няма да говоря. Да, ако имате сходни интереси и въпроси или неща, които бихте искали ние да заходим, можете съответно да ни ги зададете или да ги изискате, тази сериозна дума, в нашата Facebook и Instagram страница, канала ни е RatioBG. Също така, ако сте част от нашата Discord групичка, там имаме също канал, който е Vox Nihili и там може да повдигнете някои от тия теми или да ни пишете на мейла info@ratio.bg. А пък ако решите да ни подкрепите, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.